Това носи емоция и реално трябва да учим децата си на култура и на българщината най-вече. Не, че това е българщината, но гледаме да ги водим по такива културни мероприятия, за да можем да ги обогатяваме. Града някак оживява в тези дни и просто е много готино да се разходи с децата, да видиш познати хора. Много ми допадат комбинацията от визуални ефекти, арт-изпълнението, музикалното оформление, изключително наситени ярки цветове. Начинът, по който се свързват с небесния мрак, е страхотно и по който осветяват наистина невероятни сгради, емблематични сгради за столицата.